Благоевград. Преди няколко месеца, противно на обичайната практика, семейство Загорски напуска столицата, за да се установи в далеч по-спокойния Пирински град. Промяната за Мариана, Александър и Борислава е трудна, но неизбежна, заради семейна трагедия, връхлетяла ги преди няколко години. На 29 януари 2010 година по-малката й дъщеря изчезва, докато е на зелено училище в планината. Люси беше на 4. Бяха на зелено училище на Витоша. Госпожата не усетила кога е изчезнала, не е разбрала. Търсихме я много. Полицията, спасителната служба, ние и не. Обикаляхме, викахме, лутахме се насякъде. Намерихме само това, нейната играчка. Още тогава бях сигурна, че не е изчезнала, че е отвлечена. Загубата на близък човек е много труден процес за преодоляване. Мариана дълго време идваше при мен, но въпреки това не успя да преодолее болката до край. Затова с семейството и решиха, че най-добрият вариант е да се преместят на ново място. Мариана настоява да се преместят в друг град, за да избяга от спомените за изчезналата си дъщеря, които не спират да я преследват. Избират Благоевград, където живее по-малката сестра на Мариана, Кристина. Тогава изчезването на Люси сипа всички ни. Мариана и Сашо просто не знаеха къде се намират. Съдбата обаче има други планове за Мариана и семейството й. Един ден, докато се прибира към къщи, тя вижда нещо, което ще преобърне живота й завинаги. Мариана рязко спира колата си, но докато излезе от нея, момичето, което е забелязала, се качва в спрян наблизо автомобил и се отдалечава. Шокираната майка е убедена, че вътре е нейната изчезнала дъщеря. Сърцето ми биеше лудо. Бях като вцепенена. Застанах на средата на улицата и не можех да мръдна. Не можех да ги настигна. Бях почти безпомощна. Затова реших да се превърна вкъщи и да разкажа всичко на съпруга си. Този ад се повтаря все повече и повече. Последните 5 години. Мариана виждаше Люси във всеко едно малко момиченце. И грешехме, и пак грешехме, и се обнадеждавахме всеки един път. Твърде е възможно пак да греши. Вярно, че няколко пъти се припознах, но сега съм сигурна. Това е Люси, това е дъщеря ми. Видях я, сигурна съм. Майчиното сърце не може да бъде излъгано. На следващата сутрин Мариана все още не може да се отърси от преживяното. След изчезването на Людмила, отчаяната майка се е припознавала неведнъж. Но този път тя наистина вярва, че е видяла дъщеря си и се надява сестра й, която отдавна живее в града, да й помогне. Да, до училището да отидем. Не ме чакай по-рано тогава. Окей. Айде, чао. Охо! Доброто! Добро! Как си? Добре. Сега да хапваш. Нещо? Какво? Как си от вчера? Добре съм. Успокои се малко. Да. Сериозно говоря. За кое? Че съм се успокоила. Хапвай. Не знам. Ти се не ми вярваш. Не, че не ти вярвам. Просто толкова пъти вече. Знаеш колко пъти вече. Толкова години. Не знам. Пак ти казвам. Шофирам. Трябва да гледам пътя. Изведнъж какво става?
както си карам, все едно някой ми хваща главата и така, местия и ми казва, ей го детето бе, само го виж, то е. Сега това е нещо, вау, човек не му се случват такива работи. След отвличането всички хорахме на терапия, но при жена ми продължи доста дълго време. Люси се превиждаше навсякъде. Мислех, че с времето щеше да ушуми, но уви, май. Имам чувството, че тя вижда Люси във всеко едно момиче. Не знам, моя ден сервиза дойде на кола с една психоложка. Ако трябва да... Тук в Благоевград, да се свържем все пак. Е, не, не. Притеснено ми е. За тебе ми е притеснено, разбира ли правилно? Окей, мерси. Това е супер, обаче няма. Като има нещо, ще се обадя на моята си. Сега няма да разказвам на всеки. Тежко. Добре, добре. Хубаво. Къде е тето? Ми, какво прави за училище, сигурно. Бои! Идваме сега. Айде на закуска. Да, бе, да, ще дойда. Не се притеснявай, да. Оф, и аз нямам търпение за до вечера. Ще дойда на рождение ти ден спокойно. Да, добре. Айде, чао. Да, кажете. Айде, идвай да закусваш. Оф, аз не съм гладна. Ще взема една ябълка за училище. Не може сутрин без закуска. Та ти на училище отиваш. Е, добре, аз не съм гладна. Ще взема една ябълка, пък ако ми се даде нещо, ще си купа. Окей. Хубаво, добре. Добре. А между другото да ви кажа, до вечера Вера от нашето училище има рожден ден и трябва да ме закарате. Добре. Към колко часа? Ми към 6 нещо. Окей. Okay. И хубаво, майка ти. Тук е, аз съм се превъплавал, няма проблем. Добре, хайде, че бъдем. Хайде, хубав ден, дечко. Си, чао. Чао. Там подарък си нещо. Аз ще купа днес, след училище. Окей. Okay. Чао. Хайде, чао, чао. Как мислиш, Дани? По-добре да те тупиш, почва да се адаптира. Нова обстановка, нови приятели. Да, да, да. Спокойствието, което Мариана демонстрира пред мъжа си, е само привидно. Малко след като остава сама, тя се обажда на сестра си Кристина и заедно с нея се връща пред училището, където предния ден е забелязала малкото момиче. Вчера, тук я видях вчера. Мина покрай мене и как я видях? Просто, разбираш ли, погледнах и я виждам. Так, и минава покрай мене и аз докато се осъзная, докато спра, качи се в някаква лъскава кола и аз и тръгнах. И докато обърна, докато тръгна след тях и ги загубих. Сестра ми, представяш ли си? Представяш ли си каква съдба е това, ако това наистина е Люси? Ако имаше и най-малка вероятност това да е дъщеря ми, аз трябваше да съм убедена, трябваше да съм проверила. Затова помолих сестра ми да дойде с мен до училището. Знам колко беше тежко на сестра ми и на цялото семейство. Всеки следващ път, в който виждаше друго дете в улицата и се препознаваше в Люси, трябваше да съм до нея. Минава един мъчителен час. Много деца излизат и си тръгват от училището. Но предполагаемата Людмила не е сред тях. Сестра ми, спокойно. Просто може не да не е на училище. Може на училище или просто отново с моите лудости, отново привиждане. Спокойно. Само искам да бъдеш спокойна. До теб съм. Нали? Едно до теб съм. Винаги съм те подкрепила, винаги ще те подкрепила. Дано този път е тя наистина. Знам. Дано само да не си сгрешила от моя. Ей, това е колата от вчера. Коя е кола? Ей, тая. Къде? Ето я. Съдбоносният миг настъпва. По-малко от минута след като колата паркира пред училището, сърцето на Мариана сякаш спира да бие, а погледът ти се приковава в една точка. Сестра ми, какво става? Когато я видях в огледалото, просто не знаех какво да направя. Стъписах се и какво да направя? Да излезна и да й кажа, здравей, миличка, аз съм мама. Това май наистина е Люси. Ей, тя е! Чакай, спокойно. Въпреки че момичето, което стои само на няколко метра, може да се окаже отвлечената й дъщеря, Мариана не може да се реши да действа. Карай след тях. Карай, тръгват. Давай. Стой, гледай да не те видят. Когато я видях да се качва в колата, всичко
започна да става на автопилот. Единственото, което виждах, е колата и трябваше само да карам след нея, да разбера къде живеят, къде ще спрат. Това беше. Това е. Признавам, че детето наистина приличаше на Люси. Минали са толкова години, но когато я видях, просто това беше Люси, наистина. Този път беше Люси. Мариана и сестра й проследяват автомобила, в който се е качило момичето. Когато колата паркира пред голяма еднофамилна къща, двете жени спират на безопасно разстояние, за да не ги забележат. Чакай, стой. Не мога да стоя. Чакай. Не. Изчакай. Само да отида. Изчакай. Да я взема. Ако са похитителите и не видят, какво ще стане? Изчакай малко. Виж, тя е. Ох, миличката ми. Добре, тя е. Може и да не е тя, може и да е тя. Изчакай. А, да. И аз не си познавам аз детето. Лесно ти е на тебе. Знам, че е така, Марианче. Моля ти се, успокой се, моля те. Добре. Чакай, какво шабаш? Чакай малко! Стой, казвам ти! Не! Какво да направя? Просто да стоя и да гледам как тази жена взима дъщеря ми за ръка и я води, води я. Слезнах от колата, сестра ми се опита да ме спре. Тичах, надничах. Беше просто... Нямам дума да го опиша. И... Видях нещо в колата, видях някаква дреха, дрехата на моето си детенце. И проверих дали е отключено, грабнах жилетката, затичах се, сестра ми нещо ми показваше отвътре. Качих се в колата, видях някаква жена, не знам дали ни видя. Тръгнах назад и това е, трябваше да се пребера да разкажа всичко на Сашо. Да. Как можа да го направиш това, ми, ако ни е видяла? Не знам. Това... Не, сестра ми. Не я познавах такава. Толкова целеустремена и въобще и с такава енергия да отида да вземе жилетката, това наистина трябва да е Люси. Двете жени се връщат дома на Мариана. Развълнуваната майка иска да изчака мъжа си и заедно да решат какво да предприемат. Междувременно, мисълта, че е намерила дъщеря си, усилва емоциите и до краен предел. Толкова е нейно. Сигурна съм. Усещам го. Толкова много съм изпуснала. Първи клас. Всичко ще бъде си. И зъбчетата. Важното е, че е жива. Жива и намерихме. Виж колко пораснала. Да. Мъничкото ми момиченце. Това трябваше да са си моите моменти. Ще имаш други, по-хубави. А тези? Тези няма как да ги върнем, но виж. Създадем други. Кърпичка. Може да е болна. Сега, сука, бе, какъв е този пожар? Изтрелахте му се риза толкова. Какво е с пожарите? Какво е станало? Толкова коли имам да правя още? Какво? Какво е? Също намерихме Люси. Какво сте намерили пак, бе? До кога ще се тормози, бе? Ариана, ти с твоите истерии. Стига, престанете. Какво е положението? Какво? Сашо, намерихме този път е Люси, наистина. Бях с нея. Ела седни, видях се. Къде сте ходили? Какво сте правили? Елай, виж. Виж. Александър твърде често се е надявал на празно, вярвайки на историите, разказвани от Мариана. Но този път всичко е прекалено истинско. А и Кристина потвърждава думите й. Развълнуваният баща се страхува да повярва, че този път може наистина да са открили малкото си детенце. Улавяйки дрехата в ръце, на бащата също му се иска да вярва, че е възможно тя да е наистина на неговата дъщеря. Тя е! Боже, колко е поясна! Всичко сме изпуснали. Толкова много неща. Детето. Зъбчетата й, как ги сменя? Първия й учебен ден. Добре. Виж, какво правим? Сигурно е болничка сега. Това не е на така, пари? Да. Да, не е на така. Не. То може би има секрет на тази кърпичка. Това е носна кърпичка. Ти знаеш ли, че си прав? Може да си извади ДНК точно по този така. Начин. Да, ще отидем в полицията, да. Служи в станиола на цигарите, аз си измивам и тръгваме. Трябва да я загънем. Не, чакай. Не знам. Аз знам, че след 5 години, след толкова дълго време, шанса да е живо това дете е минимален, но... Но днес като хвана жилетката, почувствах нещо, което само един баща може да усети.
Много се радвам, че Сашо, взимайки жилетчицата и усети присъствието на дъщеря ни. До сега се ме критикуваше, видях, че го усети този път. Веднага след това тръгнахме към районното, само оставихме сестра ми и след това му разказах. За целия следобед разказах му, че дъщеря ни живее при някакво семейство Григорови, които пък живеят в квартал Грамада. И отидохме да разкажем това в полицията. Малко по-късно Мариана и Александър са в районното управление на МВР. Освен кърпичката, открита в джоба на жилетката, те носят и всички публикации по случая, грижливо събирани през последните 5 години. Мариана и Александър разказват историята си от начало до край, но когато излизат, изглеждат разочаровани. 35-годишната майка е очаквала съвсем друга реакция от страна на полицията. И защо да не може ДНК тест? Е, не може, не може, нямат основания. Ага. А тия дела, а тия документи? Еми, може би ще трябва да се посъветва с колегите от София. Кое е положението? А, и ние 5 години ще седим и ще си ни мъчно. Добре, чакай, спокойно. Стигнахме до някъде. Успокой се малко. Как да съм много спокойна? Ти беше натоварено. Днеска съгласен съм. Това е детето ми. Дай да се пребереме вкъщи. Нищо няма да се промени. Нека да се пребереме, да се успокоиш. Нека малко да се върнем, да поговорим с него, да го помолим. На мене ми се видя сериозен човек. Нека да изчакаме малко. Сигурен ли си? То ще си проличи. Хайде. Спокойно. Много се ядосах. Какво е това? Процедури? Аз мислех, че идвам тук, за да си взема детето, а не да чакам те първа пак да гледат документи. Какво е това? Искам си детето просто. Засегнатите родители не разбират нашите процедури. Не можем да започнем разследване на базата на някакво тяхно твърдение. ДНК тестът съответно изисква време. Което мога да направя е да позвоня на колегите в София и да разгледаме документите на въпросното изчезнало дете, което се твърди, че е тяхна дъщеря, Людмила. И също така да разгледам и въпросите семейство Григорове. Когато Мариана и Александър се прибират, вече е мръкнало. Те се надяват, че вкъщи малко ще се успокоят, но още от вратата разбират, че покрай тревогите, свързани с Людмила, са пренебрегнали другата си дъщеря, Борислава. Боби, моля те, отвори ми. Миличка, виж колко е часа! Майко, аз направо не мога да повярвам. Моля те, успокой се ми. Какво моля те, успокой се, виж колко е часа, не може да сетиш, че имаш и друга дъщеря, а? Не може ли да се сетиш, поне един път исках да отида на един скапан рожден ден, не исках да отида. Ти разбираш ли, че тя ми е единствената приятелка тук? Всичките ми приятели останаха в София, разбираш ли го това? Ти нямаш само една дъщеря, имаш две. Сети си и за другата, поне малко, малко. Не искам най-голямото внимание на света, искам поне малко, разбираш ли ме? Да, и аз съм си мислила какво е станало с по-малката ми сестра. Но нашите постоянно бяха тъжни. И каквото и да правя, и изобщо не ме забелязваха. Ставаше ми тъпо по този начин. Все пак аз имам нужда от майка. Два дни по-късно, след като мъжът и Александър отива на работа, а дъщеря и Борислава на училище, Мариана решава отново да отиде пред къщата на семейство Григорови. Мисълта, че 9-годишното й момиченце може да е вътре, не й дава мира. Мариана прекарва няколко часа в чакане да зърне отново изгубената си дъщеря, но за съжаление няма и следа от автомобила, който е видяла преди няколко дни, както и от дъщеря й. Малко по-късно се появява подозрителна кола, която Мариана проследява с поглед до спирането й пред къщата. От колата слизат двама души. В един от тях Мариана разпознава разследващия полицай, с когото се е срещнала в районното управление на полицията. Там е празно, нали? И детето ми го няма. Ей, госпожо Загорска, вие какво правите тук? Идвам да видя детето. Вие разбирате ли, че с нищо не ни помагате по този начин? И вие не ми помагате. Пречете ли на работата ни, пречете. Успокойте. Къде е детето? Искам да се успокоите. Искам да отида и аз да надникна. Много ви моля, успокойте се. Пречете ни. Разберете. Вече не издържам. Разберете ме. Не съм спала от дни. Имате ли представа какво ми е? Просто... Колега, наистина не издържам. Сигурно аз съм виновна и аз провалих всичко. Мариана е съсипана. Безсънието и събитието от последните часове идват в повече. По всичко личи, че семейство Григорови са избягали повторно заедно с нейната дъщеря. Проверката показа, че Яна и Стоимен Григорови имат адресна регистрация в София. Напуснали са адреса февруари 2010 година, което съвпада с отвличането на малката Людмила. Тук са от преди 3 години.
когато дъщеря им тръгва първи клас. Всичкото това ни се стори много подозрително. И затова дойдохме да направим проверка. Знаех си. Тези хора са отвлекли дъщеря ми. И сега пак изчезнаха. И вече може да не я видя никога. Изминават три мъчителни седмици, в които Мариана и съпруга й нямат никаква информация за изчезналото семейство. 35-годишната жена е безутешна. Сестра и Кристина редовно се отбива от тях, за да я подкрепи. Успокой се. Спокойно. Успокой се малко. Ще я намерим. Какво е това? Ще я намерим. Дай да видя. Добре, дай. Все пак имаме напредък. Стигнали сме до някъде. Още малко търпение. А, търпение. Значи 5 години търпим. Виждам си детето, намирам си го и тия льолевци там какво правят? Добре. Къде е детето? Аз мисля, че все пак действат нещо. А, действат. 5 години те действат. А детето? И показахме им го всичко. Какво наготово всичко им дадохме и те... Ако е там, ще отидат да го арестуват. Ако е там, ще отидат. Нали, що не могат да си върнат детето на родителите? Е така. Спокой се. Ти откъде знаеш? Малко търпение. Така ли? Да се чуда, иначе видях я, чудих се 5 години, дали е живо, дали е здраво, видях го, живо, че е пораснал, мико се е закопали някъде как тия. Глупости, ще се закопали. Аз също много съм притеснен. Гледам да не го показвам пред жената. Но почти сигурно е, че са избягали. Дано нещо да направят на детето. Аз съм виновна. Видяха ме пред къщата и затова са избягали. Всичко провалих, всичко. Никога повече може да не я видя. Мариана изпада в емоционална криза, без да подозира какви новини ще получи само минута по-късно. На вратата звъни инспектор Георги Арсов, който идва за разговор с семейство Загорски. Вие какво търсите тук? Нещо лошо е станало. Най-лошото е станало, нали? Най-лошото стана и вие нищо не направихте. Госпожо, идвам с новини. Спокойно. Спокойно се малко. Има нещо да каже. Сравнихме генетичния материал с вашите ДНК профили. Съвпадението е пълно, което ще рече, че момичето, което живее в семейство Григорови, е нашата дъщеря. Прави бяхме. Да. Ми аз като казвам, казах, че е тя. Добре. Къде? Okay. Това исках да съобщам. Кога ще ми я върнете? Кога ще си дойде тук? Благодаря съвсем за мъничко. Ами, аз лично бих искал на момента това да се случи. В момента сме ги пуснали за общо национално издирване. Така че няма как дори да напуснат страната. Напуснали страната преди това? Не е възможно. Значи имат всички пунктове, разполагат с снимки, имена, регистрационен номер на автомобил. Просто няма как да стане. А, няма как. Значи 5 години те са персона на нон-грата тука и сега няма как. Вие сигурни ли сте? Моля ви по-бързо, върнете ми детенци. Да. Мариана е разтърсена от противоречиви емоции. От една страна е щастлива, че изчезналата и преди 5 години дъщеря е жива. Но от друга, никой не знае къде се намира детето й и колко безскрупулни могат да бъдат нейните похитители. Толкова съм благодарна, че е жива, че е здрава, че я намериха. Къде обаче сега? Какво прави с тия хора? Добре ли е? Къде са? Нищо не знам. Само да си дойде. Нищо повече не искам в този живот. Един месец по-късно полицията все още не е открила 9-годишната Людмила и похитителите, представящи се за нейни родители. За Мариана чакането е повече от мъчително. От страх, че няма да понесе ситуацията, тя отива в София, за да се срещне с терапевт, който е помогнал на семейството в тежките дни след отвличането. Терапевтът изслушва внимателно Мариана, след което и дава ценни напътствия как да се справи с ситуацията, без да изпада в дълбоки депресии, и без да ощетява останалите членове на семейството си. Не се притеснявай, всичко ще бъде наред. Това просто е чудесно, че си я видяла. Наистина, рядко мога да се усмихна, но когато вече говорим за това как съм я видяла и как е тя, това ме кара да се усмихвам, но все още си имам притесненията, все още, знаеш, имам си страховете. Не се страхувай, за да не притесняваш и твоите близки. Просто всичко ще се оправи. Всичко ще бъде наред. Аз съм убедена съм в това.
Благодарна съм, че доктор Костова е до мен и ми дава силата, от която имам нужда. Тези моменти са изключително тягостни за нашето семейство. И тя е човека, който връща силите ми обратно. Затова реших да дойда в София и да споделя всичко това отново с нея, за да успее да ме събере и да ми даде кураж. След като се прибира вкъщи, Мариана иска да зарадва дъщеря си Борислава. По тази причина приготвя любимото ястие на 14-годишното момиче. Мариана сякаш отново е намерила смисъла на дните си. Тя изпитва удоволствие дори от това, че е сготвила нещо вкусно за дъщеря си. 35-годишната жена все още не подозира, че това, което Борислава ще й съобщи, ще бъде от съдбоносно значение за цялото им семейство. Нали знаеш Вера от моето училище? С рождения ден. Да. Mm-hmm. Ами тя има по-малка сестра на 9 годинки от 3-ти клас и сестра има приятелка на нейните години. И спряла да се обажда. В смисъл преди месец и половина от тогава не е идвала на училище. И преди 2-3 дни се обадила тайно. Какво? Да? Приятелката на сестрата на Вера. Така. Спряла да идва на училище и преди 2-3 дни се обадила тайно. Кога е спряла да идва на училище? Преди месец и половина. Ага. И се обадила? Тайно и е казала, че е на село при баба си. Някъде след Кърджали, село Черничево, нещо такова беше. Това е сестра ти, това е Люси. Обличай се бързо и се обаждай на баща ти. Отиваме в полицията. Добре. Хайде! Когато Вера ми се обади и ми разказа направо, не знам, просто веднага се усъмних. Това момиче се казвала Чезара и е изчезнало без дори да си каже довиждане с никой. Много неща съвпадат. Съвпада училището, съвпада периода на изчезване. Аз съм сигурна, че това е Люси, моето детенце. Значи Господ ми помага просто да я намерим. Хайде, хайде! Следата, до която се е добрала Борислава, носи нова надежда. Мариана и дъщеря й отиват веднага в полицията, където вече ги чака и огриженият баща. Убеден, че става дума за изчезналата му дъщеря, Александър иска да съобщи за обаждането и на разследващия полицай. Цялото семейство се надява, че новата информация по случая ще ускори откриването на 9-годишната Людмила. Разказахме всичко на инспектора и той обеща веднага да се свържа с сестрата на Вера. По всичко ли, че това е Люси, нали? Да. Инспектор Асот каза, че това село Черничево на 2-3 км от гръцката граница и ако избягат, ще стане много по-трудно издирването. Така че ще направят всичко възможно по най-бързия начин да сформират екипи и да отидат да ги заловят. Боже, дано всичко да свърши вече най-накрая. Да, много. Датата на изчезването на детето от училище съвпада с датата на изчезване на семейство Григорови от Благоевград. Имаме пълно основание да дигнем екип и да бъдат задържани. По-късно същата вечер. Всички в семейство Загорски се опитват да запазят спокойствие, макар че мислите им са посветени на отвлечената Людмила, чието издирване е в ход. Ама си спомням. Помниш? Къде е снимката ли, мамо, прави? Да. Да, мамо, бяхме на боулинг. Да, в София, в мола. Да, миличка. Аре, то Арсов, не може ли? Не ги ли раз това вече 200 човека са в това село? Кво чакат, не знам, не мога да разбера. Не знам. Кое време стана? Да не са минали границата. Благодаря вече. Ало? Да? Това е обаждането, което всички чакат. Обаждането, което може да сложи край на 5-годишното им ходене по мъките. Да, добре. Арестували са ги? Сестра ти е с тях, да. Да. И сега? Ами, не каза много, каза да отидем утре при него. Дай сетне. Мале. Хвраха и. Много се радва, мамо. Браво. Обаждането на инспектор Арсов с новината, че са ги заловили, създаде много чувства в мен. Даде ми много надежда, даде ми успокоение за това, че са ги хванали, за това, че вече се е намерили. От друга страна обаче почнах да се питам тя дали ще ни познае.
Как ще реагира? Живяла е 5 години с други хора. Радостта на Мариана се оказва прибързана. На следващия ден, когато тя, съпругът и сестра й отиват до районното управление на полицията, за да приберат малката Людмила, те остават неприятно изненадани от факта, че не откриват момичето там. Инспектор Арсов им обяснява каква е причината. 5 години чакам да разбера жива ли е, мъртва ли е. 5 години чакам да я гушна и да не я пусна никога повече. Звънят ми, казват ми, че са я намерили. Искам да отида да си я гушна. Няма я. Къде? Къде? Аз кой да гушна? Добре, ще бъда ясен. Това искам. И конкретно ще ви кажа, при задържането детето ви е получило емоционален срив. Какво? И е поверено на отдел социални грижи. Така че това, което мога да направя за вас... Дете да дам... с живи родители е при социални грижи. Госпожо, тя едва ви познава. Добре, да, няма значение. Така че ще ви дам телефон на... Ето това е, е госпожа Елизавета Кръщева. Където може да влезете във връзка с нея. Моята работа беше... Добре, как продължиха нещата? Сестра ми беше съсипана. Тя очакваше, че ще прегърне дъщеря си, вместо това какво получи. Телефонен номер, на който да се обади. Разбирам болката на семейството, но полицейската работа свърши до тук. Похитителите са арестувани, подведени са под отговорност за похищение и подправка на документи, но за съжаление детето е в отдел социални грижи в Благоевград, така че оттам насетне те поемат неговото развитие. Мариана провежда изключително тежък разговор с служителя на социални грижи Елизабета Христова, която обяснява, че Людмила е добре и в момента е временно настанена при майката на нейната похитителка, която детето все още смята за своя баба. Мариана протестира, но получава уверението, че това са най-адекватните мерки, които могат да бъдат взети в момента. Доказано е, че бабата не е знаела за отвличането. На нея е била представена версията осиновяване. Освен това, престоят на познато място ще помогне на детето да превъзмогне шока от случващите се промени в живота му. Че съм я родила, не ме прави нейна майка. Едно очаквах, друго стана. Тя трябва да ме почувства като майка. Две седмици по-късно Мариана и Александър получават покана да посетят дъщеря си в дома на баба й в село Черничево. Възрастната жена няма да присъства, а срещата ще се ръководи от служител в отдел за крила на детето. Притеснявам се. Люсито, дали ще ме познае? Люси, не може. Сега е Лъчезара и трябва да се съобразим с това. Тя е свикнала с това име и да ни я притесняваме. Ще наричаме Лъчезара, просто ви моля. Лъчезара. Да, така че... Беше много странно. Когато се роди, я кръстихме Людмила, на покойната ми майка. Не знам дали ще свикна да й казвам Лъчезара. Ама то, Людмила, Лъчезара... Все едно. Става въпрос за моето дете. Това е само едно име. Добре, а тя сега, Лъчезара, знае ли кои сме ние в момента? В последните две седмици наши колеги работиха с нея, така че... Но пак ще е трудно, защото тя нямаше никаква представа за вас. Хората, с които е била, да, са обяснили, че сте мъртви. И те първо ще трябва време, така че детето е подготвено, доколкото можахме. Ще да направим срещата. Готови ли сте? По молба на социалния работник, първата среща на родителите с отдавна изчезналата им дъщеря се провежда при закрити врата. Разбирам желанието на родителите да вземат дъщеря си по-скоро. Но ние имаме още работа с детето. Лъчезара има нужда от време, за да осъзнае своята история на живота си и да възприеме новия си свят. И да забрави тъй наречените осиновители. За твоите мама и тати, миличка. Нали говорихме за това? Вземи го. Уши не го. Не го ли помниш, тати? Не само, че беше нощ. И бях с него в гората. Бях сама. Но това го сънувах.
Беше любимата играчката. Времето ще помогне. Така че ще се справите. Ще си говорите и спомени. Не мога да ви опиша как се чувствам в момента. Отнеха ми я, когато беше на 4 години. 5 години до сега минаха, когато я зърнах ми спре сърцето. За нея сега не бехме мама и тати, сега бяхме ни чужди хора. Това бяха толкова вълнуващи 30 минути. Видях моето детенце, малкото ми ангелче. Стои плахо и се усмихна. На мен ми се усмихна, като за непозната, но все пак ми се усмихна. Тя си е наше дете. Ще направя всичко възможно, за да си дойде при нас. Ние сме нейни родители. 2 месеца по-късно. Яна и Стоимен Григорови са признати за виновни по повдигнатото обвинение за отвличане на дете и подправяне на документи. Двамата похитители са осъдени на по 7 години лишаване от свобода. За съжаление, малката дъщеря на семейство Загорски все още не е върната на нейните биологични родители. Обстановката е тягостна и дори правдата да е възтържествувала, семейството все още е измъчвано от мисълта дали дъщеря им ще ги приеме за свои родители. Но едно неочаквано посещение е на път да разсее техните съмнения. Това е служителят от отдел закрила на детето Елизабета Христова. Аз искам по-бързо да го съобщя. Добре. Казвайте. Лъчезара може да се върне при вас. Сериозно, наистина? Кога мога да я взема? Вие посещавахте редовно, и така че тя вече се чувства добре с вас и може да се грижите вече за нея. Супер. От тук нататък. Боже, нямам търпение. Само ще ви моля да и дадете още малко време и да се грижите за нейните емоции, защото все още ще е трудно сигурно. И ние ще помагаме с каквото можем. За радост на всички, Лъчезара ще се върне в същото училище и в същия град. Но това не означава, че адаптацията й ще е лесна. Винаги е трудно да се върнеш в новото семейство, макар че в нейния случай това са нейните родни майка, баща и сестра. Заветният ден настъпва. Днес, след мъчителна 5-годишна раздяла, Мариана и Александър ще могат да отведат дъщеря си вкъщи. Те имат уговорка с Елизабета Христова от отдел закрила на детето, която ще доведе Лъчезара на близката детска площадка. Каквото и да кажем в този момент, няма да е достатъчно силно. Но всеки, който има деца, разбира какво се случва в сърцата на двамата родители. Това е най-хубавото в моята работа, когато всички са щастливи и историята има добър край. Това със сигурност е най-щастливия момент в живота ми, най-щастливия. Малкото ни момиченце се прибрава в къщи, щастието се върна при нас. Какво повече да искаме? Но завръщането на Людмила в дома на родителите й не започва добре. Още на втората вечер 9-годишното момиче получава тежки обриви, аритмия и затруднено дишане. Мариана и Александър нямат представа каква е причината за това състояние и се обаждат на спешна помощ. Бях се затворили в детската стая, гледаха някакъв филм. Сестра й дойде и каза бързо да дойда, като я видях. Припаднала и не диша. Боже, дано да стигнем по-бързо. Людмила е прията в спешното отделение на Благоевградската болница с симптоми на анафилактичен шок. Причина за това е именно алергия към фъстъците, която детето е развило по времето, когато е било далеч от своите истински родители. Анафилактичният шок е тежка проява на алергия. Това е животоопасно състояние, при което човек се нуждае от спешна помощ. Най-често децата получават алергия към яйца, към млякото и към фъстъците. Още в линейката доктора попита дали има алергия от нещо, но аз не знам от такова нещо. Следобед ядоха една торта с фъстъчен крем, може би, но аз не помня да има алергия от фъстъци. Аз май не познавам дъщеря си. Нищо, спокойно. Спокойно. На всяка хапка ли ще трепера? Малко време ли да не прибира при нас? Трябва време. А не мога да и трепера на всяка хапка. Какво трябва да... Какво ще направиш? Сещам се само за едно нещо.
Две седмици по-късно Мариана е получила графика за свиждания в Сливенския затвор. И днес за пръв път ще се изправи срещу жената, която е отвлякла 4-годишната й дъщеря. Не знам как да погледна тази жена в очите. Отвлече дъщеря ми, 5 години не знаехме на кой свят се намираме. Сега трябва да седна да разговарям с нея. Какво обича детето, какво не обича, от какво е боледувало, колко ваксини са му направени. Трябва да разбера всичко за дъщеря си. Докато надзирателката въвежда Яна Стоименова в стаята за разпит, двете жени за пръв път се изправят толкова близо една срещу друга. Моментът е крайно емоционален и за двете. Това ще е, може би, най-тежкият разговор в живота им. Защо си дошла? Дойдох, защото отвлече дъщеря ни. Как може да отвлечеш дете? Ти какво морал ли ще ми четеш сега? Знаеш ли какво е да нямаш деца 12 години да се опитваш? Опитахме всичко. Опитах да осинова, но заради мъжа ми някаква глупост, която е направил на младени, така и не ни разрешиха. Когато я видях там сама, се огледах, нямаше никой. Просто инстинктивно я грабнах и отнесох. Имаш ли представа какво ни причини? Знаеш ли колко съм я обичала? През всичките тези години направили сме абсолютно всичко за нея. Каквото може да даде една майка на своето дете. Не знам дали една майка би постъпвала по този начин. Ти какво чудовище ли ме наричаш? Не, нямам дума с която да те нарека. Не знам как да те нарека. Аз съм майка. Не по-малко, отколкото си ти на нея. Не знам какво да кажа. Просто не знам. Не намирам думи. Изгубих живота си през последните 5 години. Яна не иска да слуша тежките думи на Мариана, но Мариана я спира, защото целта на това мъчително посещение е друга. Съкрушената майка трябва да разбере всичко за своето дете. От какво се страхува, от какво боледува, какво обича и на какво се смее. Всичко, което е пропуснала за тези 5 дълги години. Знаеш ли, моля те, разкажи ми всичко. Разкажи ми за нейните болести, за нейните тревоги, разкажи ми за нейните радости, разкажи ми за всичко това време, което съм изгубила. Моля те, разкажи ми. Живота е странно нещо. Бях в затвора и седях срещу една престъпничка. В един момент се оказа, че трябва да я питам за навиците на собствената си дъщеря. За всичките изпуснати моменти. Хубавото обаче е, че дъщеря ми е при мен и аз ще имам време да наваксам всичко пропуснато. 2 месеца по-късно. Лошото вече е зад гърба и семейство Загорски може да се наслаждават на моментите, прекарани заедно. Людмила, или както предпочита да я наричат Лъчезара, се чувства добре при родителите си и направо обожава по-голямата си сестра. Когато сестра ми изчезна, аз бях само на 9 години. Никога не съм изгубила спомена за нея. И сега, когато е при нас, всичко е доста хубаво. Пак се събрахме всички заедно и просто хубаво е. Преди да заспиме си говориме, имаме хубава стая. Запазила съм и играчки, дрехи, които сега да й дам. Всичко е хубаво, когато сме всички заедно. Благодарение на вярата на жена ми успяхме да намерим малката си дъщеричка. Няма по-хубаво нещо от това да си видиш семейството цяло и щастливо. Да бъдем заедно и усмихнати. Все още се случва да се будя от кошмари, в които сънувам как нещо се обърква и отново не можем да я видим. Но после ставам, отивам в детската стая и като ги видя как спинкат заедно, ми става толкова хубаво и някак си се успокоявам. През тези години, докато тя отсъстваше, случваше се да губя кураж, да го намирам. Имаше и много тежки моменти, но в крайна сметка мога да кажа, че силният дух и надеждата са много важни за човек. Мариана Александър,
преминават през може би най-тежкото изпитание за един човек – да загуби детето си. Но след като съдбата им връща Лъчезара, те трябва да научат нещо много важно – че да си родител не е даденост, а обич, която трябва да даваш всяка една минута, всеки един час и всеки един ден от своя живот. –